ще бягат към къщите си да вържат жените си, за да не излезнат да го последват от любопитство, защото жените са по-любопитни. И дори да някоя жена да смята, че е вярваща, мюсюлманка, ще рече, аз знам, ма ще да видя. Идиш ли да видиш, няма как да удържиш на това изпитание. Единствено спасение е да не излизаш и да гледаш. Отидеш ли да гледаш, край. Няма как да се спасиш. Защото той ще направи такива неща, такива фокуси, такива илюзии, такива измами, че няма как човек да му устои. Ще устои само единици, като този младеж, който се споменава в хадиса, който Аллах Таала ще му даде много силен иман, за да може да го разобличи. Но той специално е споменат в хадис на Пейгамберския съвет. Това са някои от нещата, които са споменати, че Деджал ще ги извърши и ще ги видят хората и по този начин ще привлече огромна маса последователи, които ще ги води със себе си, обикаляйки земята, и които тръгнали някой с него, означава, че няма в него иман и да имал нещо преди това, и означава, че отива без иман и отива в джахеннем. И ето за това се смята, че Деджала е най-голямото изпитание и фитне от появата на човечеството, от Адем алейхиссалам до съдния ден. И затова Пейгамберът ни е информирал да знаем, да четеме, да се учим, да се интересуваме за тези качества на този измамник, за да може, ако ние или нашите деца, или нашите внуци доживеем това време, да се спасиме, защото спасените ще бъдат много малко. Сега, споменава се, че Деджала ще обиколи цялата земя, освен Мека и Медина. Няма да влезе само в Мека и Медина. И накрая, в последните дни, или последния ден, може би, ще бъде близо до Ерусалим, до Палестина. Знаем къде е Палестина, и знаем къде е Ерусалим, и знаем, че в Ерусалим е Месджид Акса. Споменава, че в последните дни, или може би последния ден, Деджал ще бъде близо до Палестина и тогава ще слезне, значи ще се появи следващия кайметски признак, това е слизането на Иса алейхиссалам. Това е един от големите кайметски признаци. Слизането на Иса алейхиссалам. Сега, ние знаем и сме убедени, че Иса алейхиссалам е пратеник на Аллах, Аллах Пейгамбер, не е син на Аллах, както казват християните. Той е Аллах Пейгамбер. Едно. Второ, ние знаем и сме убедени от Коран и Керим, от хадисите, че Иса алейхиссалам не е убит и не е разпънат на кръст. Така както претендират християните. Те смятат, че са го убили и са го разпънали на кръст, след това са живил, след това не знаят къде е отишъл, след това не знаят какво е станало и така нататък. Ние знаем сигурност, че Иса алейхиссалам нито е убит, нито е разпънат, както казва Аллах Таала в Коран и Керим, وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ. Аллах Таала оприличи един от техните си хора на него и те фанаха него, убиха и го разпънаха. Но Иса алейхиссалам Аллах Таала го издигна на небесата. Жив. Аллах Таала го издигна на небесата и той сега в момента е на едно от 7-те небеса. Когато дойде времето за това, което говорим, когато Деджал вече обиколи цялата дуния, цялата земя и стигне вече до Палестина, Аллах Таала ще даде изин възможност, разрешение на Иса алейхиссалам да слезне. И както се казва в един хадис, той ще слезне в Сирия, в Дамаск, столицата на Сирия в Дамаск, на джемията с бялото минаре. Сега някой може да сходи там и да са го видяли. Има такава джемия с такова минаре. Той ще слезне там. Описва се точно как, с мокра коса, с какви дрехи. И ще обедини мюсюлманите. И ще тръгне да след Деджал, Иса алейхиссалам, с войска от мюсюлманите, от истинските мюсюлмани. И в това време Деджал ще бъде в близост до Ерусалим, до Месджид Акса. Иса алейхиссалам с войската от мюсюлмани ще го настигне
когато чуе Деджала, че идва Иса алейхиссалам, казва пейгамбер в хадис, Деджала ще започне да се топи, както солта се топи във водата. От страх и от това да знаят какво го очаква. До вчера се е правил на Аллах, на най-великия, само като чуя за Иса алейхиссалам и ще замръзне. Ще започне да се топи, да му треперят краката. И тогава се казва в хадиса, че Иса алейхиссалам, като водач на мюсюлманите, ще убие Деджала и мюсюлманите ще избият всички последователи на Деджала. И това ще бъде една огромна война между исляма и неисляма, в която ще победи исляма. Това е от големите каеметски признаци. Така, разбира се, това е накратко. Искам да кажа няколко думи за това как може да се предпазиме от това най-голямо фитне, както го нарича пейгамбер саллаллаху алейхи ва саллям, което ще бъде на земята от нейното начало до нейния край. Значи това най-голямото фитне, раздор, изпитание. Не случайно в един хадис, разказан от Айша радиаллаху анха, Аллах да отборна от нея, това е жената на пейгамбера саллаллаху алейхи ва саллям, или една от жените, тя казва, пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям, когато кланяше намаз, преди да даде селам, искаше от Аллах Та'аля да го пази от 4 неща. Като четеше следната дуа. Аллахумма инни аузу бике мин азаби джаханнам ва мин азаби al-qabr ва мин фитнати al-mahya wal-mamат ва мин шарри фитнати al-масих ad-дajjal. Това е дуата, която пейгамберът е правил в намаза преди селам. Значи преди да даде селам, е чел тази дуа. Какво искало в тази дуа пейгамберът саллаллаху? И това го е правил почти винаги. Казвал е Аллахумма инни аузу бике. О Аллах, търся закрила при Тебе или предпази ме от 4 неща. Кои са тези 4 неща? Мин азабин нар, от наказанието от джаханнем, от огънят, от джаханнемското наказание. Я Раби, предпази ме от джаханнемското наказание, от огъня на джаханнем. Това е първото. Второто, мин азабин al-qabr. Я Раби, предпази ме от наказанието в гроба, защото в гроба ще има наказание. И това е друго нещо, което е от Илмул Гайб, което Аллах Та'аля и пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям са ни информирали, че гроба ще бъде за всеки един човек или градина от джаханнемските градини, или дупка от джаханнемските дупки. Средно положение няма. Гроба няма да бъде това, което ние го виждаме, когато погребваме човек. Или градина от джаханнемските градини, значи ниямет, вътре с всичките му неща, или градина от джаханнемските, дупка от джаханнемските дупки. В зависимост от делата. Затова пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям е искал, второто нещо, което е искал в тази дуа, Я Раби, предпази ме от гробското наказание, или наказанието в гроба. След това е казал Вамин фитнати al-mahya wal-mamат. Я Раби, предпази ме от изпитанието и на живите, и на умрелите. Или, другото тълкуване, или предпази ме от изпитанието през целия живот, значи да удържа на всички изпитания и от изпитанието на смъртта. Защото когато един човек започне да умира, тогава е едно от най-големите изпитания в неговия живот. Значи, един човек започне да умира, значи тръгне ли му душата, той вижда къде отива. Вече той е между живота и смъртта. И вижда къде отива. Вижда реалността, която напуска, и другата много по-силна реалност, която отива. В това време, когато умира един човек, шейтанина Иблис е страшно заинтересован да излъже човек и да му вземе имана, да отиде като немюсюлманин. И прави какви ли не невъзможни работи с цел да излъже човек да му вземе имана. И този, който е прекарал живота си в далеч от Аллах Та'аля,
без намаз, без уруч, без ибадет, вероятността да го излъже шейтан и да отиде без иман е много голяма. Ще се спаси този, който е прекарал живота си в ибадет, в намаз, в подчинение, в близост до Аллах Та'аля, и той, такъв човек, ще може да каже накрая ла илаха илlallah, а който каже ла илаха илlallah последните му думи, ще влезне в джанет, както каза пейгамбер саллаллаху алейхи ва саллям. Затова пейгамбер се е молил да го предпазиме от фитнето на живота и фитнето на смъртта. Значи, когато дойде време да умирам, да не изпадна в положение, да съм в голям гръмах или в положение, в което шейтанина ще ме излъже да ми вземе вярата имана и да отида без имана. Защото това е най-страшното. Това е третото. И четвъртото, което е искал пейгамбера в тази дуа, وَمِنْ شَرِّ فِتْنَةِ الْمَسِيحِ الدَّجَّالِ, и от лошотията на изпитанието на Даджала. Това е четвъртото, което е искал пейгамбера преди всеки селам. Правила тази дуа за тези 4 неща, да го пази Аллах Та'аля от Даджала, въпреки че той е знаел, че в неговия живот, т.е. в живота, докато той е жив, пейгамбер саллаллаху, Даджал няма да излезе. Това го е знал пейгамбер саллаллаху. Но защо е правил тази дуа? За да научи нас, неговия умет, неговите последователи, да четем тази дуа, защото тя, Даджала, ще излезне в нас, в нашия умет. Дали е в нашето поколение, дали е в следващото, дали е в последващото, дали е в още последващото, но ще е в нашия момент. Няма да има друг пейгамбер и друга вяра и друга религия след нас. И това е един от начините за предпазване от Даджал, с които пейгамбер саллаллаху ни е научил тази дуа. И ако ние правиме намаз, значи ние ще сме близо до Аллах Та'аля. Тук говоря за намаз, петкратен намаз, не говоря за намаз от байрам на байрам или от джума на джума, както повечето мюсюлмани го правят. Айша радиаллаху анха казва пейгамбер саллаллаху, го правиш след всеки намаз, а не след джума намаз, не след байрам намаз. Това означава, че който прави петкратен намаз и чете тази дуа преди селама, шансът да бъде предпазен от Даджала, дори да доживее времето, в което ще излезне, е голям. Защото не може един човек да иска настоятелно, ежедневно нещо и Аллах Та'аля да остави ръцете му празни или дуата му празни. Така, значи, едно от най-важните неща човек да се предпази от Даджала е силната вяра и силната му привързаност към Аллах Субхану ва Та'аля. Тези две неща са свързани. И съответно човек, който има силна вяра, силен иман и е силно привързан към Аллах Та'аля, той се привързва към Аллах Та'аля и увеличава имана си чрез ибадет. Чрез ежедневен ибадет. А най-великият ибадет, кое е? Намаза, разбира се. Това е връзката на нас, мюсюлманите, арабите, на Аллах с Аллах Та'аля, с нашия Създател. Човек, който има намаз, има връзка с Аллах Та'аля, има ежедневно кореспонденция с Аллах Субхану ва Та'аля, с неговия Създател, защото, казва един учен, ако искаш да говориш с Аллах Та'аля, заставай в намаз. А ако искаш Аллах Та'аля да говори с тебе, чети Коран Керим. Значи, когато четеме Коран Керим, Аллах Та'аля с неговите думи говори на нас. А ако искаме ние да говорим на Аллах Та'аля и да изказваме нашите искания и желания, застани на намаз. В намаза човек говори директно с Аллах Субхану ва Та'аля. И този, който всеки ден изпълнява намаза, неговата вяра е силна, неговия ибадет е силен, неговата връзка с Господаря е силна. И Аллах Та'аля няма да остави такъв човек, иншаллах, да попадне в клопката на Даджал. В друг хадис казва пейгамбера на саллаллаху алейхи ва саллям, който научи наизуст или чете първите 10 аята на сурата Кахф, ще бъде предпазен от Даджал. Сурата Кахф е известно, този, който се интересува от Коран Керим. Това е едно от суретите, които важните сурета в Коран Керим, те всички са важни, но това суре е много се вада да се чете в джума,
в деня джума, казва Пейгамбер Салам, който чете сурата Кяф всяка джума, Аллах Та'аля осветява това, което между двете джумаи. И конкретно в този хадис казва, който научи на Исус или чете първите 10 аят от сурата Кяф, ще бъде предпазен от Даджал. Това са част от нещата, които, нали, така се казва Пейгамбер Салам, ни е напътил да се предпазваме от Даджала, но ние може да правим винаги и дуа с наши думи, защото дуата е едно от най-силните оръжия. Значи, правейки ибадет след намаза или след добро дело или след някакво друго, или дори е така без причина, ние може да правим дуа. И в дуата да искаме Аллах Та'аля да ни предпази от Даджала, както Пейгамбер го е правил от всеки намаз преди селяма. И да се молим Аллах Субхану ва Та'аля да не ни дава възможност да доживяваме това нещо. Въобще големите кайметски признаци. Защото настъпването на големите кайметски признаци означава коренна промяна на цялата дуния, на цялата земя, на целия живот, на хората, на абсолютно на всичко. Няма да е нищо както е било преди. И това ще бъде едно страшно фитне, защото ето, аз тук разказвам само за Даджал, но от големите кайметски признаци е излизането на Яджуч и Маджуч, което е една отделна тема, което ще бъде едно сами по себе си едно чудо. Слизането на Иса алейхиссалам е едно чудо, едно огромно изпитание. Пропадането на огромни части от земята. Значи, споменато за 3 пропадания в Арабския полуостров, както казах в началото, на изток от Арабския полуостров и на запад от Арабския полуостров. Как ще пропаднат? Къде ще пропаднат? Само Аллах Та'аля знае. Но има логика в това. Ако логически мислим, къде има най-много петрол? В Арабския полуостров. Нали така? Какво правят сега? Смучат. Всеки ден. Милиарди, милиони варели смучат, отдолу има някакво море. И това море един ден ще свърши и какво ще се образува отдолу? Една яма, една дупка и ще дойде един ден, хоп, Багдад, отива на 100 км надолу и отгоре Аллах Та'аля слага пустината и няма нищо. Ето, логично ли? Но Пейгамбер Салам не е знаел преди 1400 години, че под Багдад или под Риад или под Дамаск има море от петрол. Той не е знаел това. Това се знае преди 50 години. Значи 1000 и колко години никой не е знал какво има по това. Но ето, ще дойде време, ще измучат петрола и ще бумне някой град отдолу в дупката, където е смукан петрол. И ето ти кайметските признаци. И това ще стане. И това го казват и учените, че дето не вярват в Корана Керим, в Пейгамбер Салам и в тези неща. Не вярват. Но това го казва Пейгамбер Салам, ние вярваме, че това ще стане. Аллах да пази да доживяваме тези страшилища, защото това ще е нещо страшно, нещо, което хората ще гледат и няма да вярват, и няма да умяват какво става. Молим Аллах Субхану ва Та'аля да ни даде силен иман, да ни даде силна вяра, привързаност към Аллах Та'аля, и това става чрез редовен и постоянен ибадет. Това е връзката и най-вече с намаза. Молим Аллах Та'аля да предпази нас и нашите семейства и нашите поколения да не доживяват това чудо, защото то ще дойде, но дано да забави повече. И молим Аллах Субхану ва Та'аля тези, които доживеят, да се спасят от Даджала и когато ще умираме, да умираме с иман, с Коран, с Аллахото име, с думите Ла илаха илlallah. И молим Аллах Субхану ва Та'аля да ни събере в джаннет. Нека Аллах Та'аля да е доволен от вас, от вашите семейства. Молим Аллах Та'аля да напъти ислямската младеж към правия път, към привързаността, към религията и към Аллах Субхану ва Та'аля, защото това е единственият път за спасение и за дунята и за ахирета. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة